Оборотите са паднали между 50 и 90%. Няколко хиляди са съкратени за 5 месеца. 230 милиона лева са пропуските за хазната от данъци и осигуровки. Срещу тези последствия от забраната за тютюнопушене протестираха заедно пушачи, непушачи, собственици на кафенета, барове, дискотеки и клиентите им. Нека си пушат хората свободно и да ни фалират заведенията и да имат работни места и да работят хората. Не е правилно, нека наистина правата са равни. Както за пушачите, така и за непушачите. Всеки да е свободен, да разполага по начина, по който сам се реши. Справихме много неща, вентилация, инсталации, дадахме много пари, телихме пари, заложихме си апартаментите и накрая получихме тояга. Намалява се броя на обектите, по всяка вероятност ще има и съкращение в нашия бранш, просто защото няма на кой да продаваме. За Нова година нашите клиенти отидаха в Сърбия и в Гърция, защото там използваха веднага нашата забрана и в поканите, в офертите слагат, че там може да се пуши в Сърбия и в Гърция. Хиляди поискаха връщане на залите за пушачи и непушачи в заведенията и в Пловдив, Варна, Бургас, Велико Търново и повечето големи градове у нас. И докато противниците на забраната брояха последователите си и здравните власти преброиха позитивите и според данните от юни до сега, 1/5 от пушачите у нас са намалили цигарите наполовина. Над 200 проверки на обществени места са извършени този месец. Освен заведения и клиентите в тях са глобени учител от Монтана, пушил в сградата на училището и фризьорка позволила на клиентите си да пушат в салона й.